Спомняте ли си как Еминем беше прибит, а след това осъден за $1 милион? Историята започва с едно момче на име Маршал, което е само на 9 години и живее в Мичиган. Маршал има сериозен проблем. В училище става мишена на безмилостен тормоз. Съучениците го унижават, подиграват и обричат на изолация. Най-лошият от всички е 11-годишният Дианджело, който се наслаждава на всяка възможност да нарани Маршал. Дианджело е по-голям, по-силен и тормози Маршал безмилостно. Маршал пък, по природа, себеуверен, с буен характер, често им отговаря, което само още повече ядосва Дианджело и неговите приятели. Така тормозът продължава месеци наред. Но един ден, през зимата на 82 година, Дианджело е по-жесток от всякога. Снегът е навалял, целият двор е бял, а Дианджело бил готов да нанесе удар. Той скрива твърд предмет, камък или нещо подобно в снежна топка и я засилва с цялата си сила право в лицето на Маршал. Ударът е толкова мощен, че момчето отлита назад и пада безжизнено върху снегът. Маршал лежи неподвижно. Лицето му е заровено в студения сняг, а съучениците му се разбягват в паника. След кратко време Маршал бива откаран в къщи, но той не се чувства добре. Вижда двойно с едното си око, а кърви от ухото. Майка му разбира за инцидента и веднага го отвежда в спешно отделение. В болницата поставят Маршал под наблюдение. 5 напрегнати дни той се лута между съзнание и безсъзнание. Когато най-после се съвзема, той не е същото момче. Майка му разкрива, че след този инцидент той се затваря в себе си, става по-агресивен и често избухва без видима причина. Ужасена от промените в поведението му и от травмите, които е понесъл, майката решава да потърси справедливост чрез съд. Естествено, че всеки родител се надява, когато остави детето си, дали ще е на градина или на училище, то ще бъде в добри ръце и ще си го върнеш по същия начин, който си го оставил. Но в случая на майката на Маршал не е така. Тя подава иск срещу училищния окръг, обвинявайки ги, че не са осигурили защитата, на която той е имал право. Въпреки добрите й намерения обаче, съдът отхвърля нейния иск. Приложен е държавен имунитет, който пази училищните власти от подобни съдебни дела и съдята постановява, че окръгът не може да бъде съдебно преследван. Така майката и синът остават със спомена за несправедливост, но без никаква юридическа победа. Години след инцидента, в края на 80-те, Маршал е тинейджър, който много се запалва по хип-хоп и решава, че иска да стане рапър. Следват десетилетие на фристайл битки, писане на текстове и участие в състезания по рап. След години усилия той успява самостоятелно да издаде албума Infinite с малък отзвук, но с нарастваща увереност в собствените си умения. Но съдбата се усмихва на Маршал. През 1997 година той, вече на 25 години, се явява на престижното състезание по рап Rap Olympics. Завършвайки на второ място, той привлича и вниманието на стажант от Interscope Records. Поразен от енергията и оригиналността на изпълнителя, стажантът му иска демо и получава касетка с The Slim Shady EP. Това са оригиналните малки касетки, които не държаха повече от 2-3 парчета. Стажанта предава касетата на своя шеф в Interscope, който я предава на Доктор Дре. Доктор Дре веднага остава впечатлен и по този начин Маршал подписва в Interscope Records като Eminem. Около година по-късно излиза The Slim Shady LP, албумът, който го превръща в световна сензация и поставя началото на кариерата му като суперзвезда. Една от песните в албума обаче се нарича Brain Damage. Именно там Eminem описва жестокия побой, който е преживял като дете и назовава Дианджело по име. С нарастващата си слава, Еминем е попитан в интервю за Rolling Stone дали песента е автобиографична. Еминем потвърждава, че повечето е истина, а журналистите, впечатлени от това и надушвайки интересна история, веднага се свързват с Дианджело. Вече възрастен, семейен мъж, който работи като чистач, но също иска да стане рап звезда. В своя интервю той признава: "Да, тичахме и го прехвърляхме през главата му, а после казахме, че е паднал по леда." 2 години по-късно, през 2001 година, Дианджело завежда дело срещу Еминем, искайки компенсация от $1 милион.
твърди, че споменаването на името му съсипва не само репутацията му, но и пречи на кариерата му. Битката в съда е ожесточена, но в крайна сметка съдята отхвърля делото. Тя аргументира решението си. Текстовете са художествена илюстрация и че Дианджело дори сам е потвърдил пред медиите истинността на думите му. Решението на съдията, вярвате или не, дори е написано под формата на рап песен, за да уважи рап културата. Няма да се опитвам да ви го пея или да ви го превеждам на български, но ще сложа оригиналния текст на английски. В края съдята посочва, че няма право на компенсация и делото се прекратява. Еминем печели и тази битка. Казвам и тази битка, защото около 4 години по-рано самата майка на Еминем също завежда дело срещу него. Но това е история за друг път. След тази победа, Маршал, вече станал Еминем, продължава възхода си. Става един от най-успешните рапъри в света. Това е историята на едно малко тормозено момче в училище, което с талант и упоритост успява не само да спечели 2 съдебни битки, но и да остави незаличима следа в музикалната история. Надявам се, сте харесали тази история и ви желая приятен ден!